успяхме да обработим все пак езика и десен около 6 от жалоби, които ни бяха подадени, като комисията ги определи като неоснователни. По-голяма част от тях бяха извършени проверки на място, но не беше констатирано основателно твърдение от тях. Искам да обявя края на изборния ден на територията на област Велико Търново, като за яснота и улеснение на медиите, освен обявяването на края на изборния ден, се направихме труда да съберем избирателната активност от страна на общинските администрации, така че да има така ориентир по отношение на броя гласоподаватели и брой процент избирателна активност, като имате предвид, че все пак това е неокончателното преброяване, след като приключи изборния ден, който вече обявих за приключил, секционните избирателни комисии ще проберат вече много по-внимателно гласовете, ще ги сравнят с броя на бюлетините, така че съвсем малка разлика е възможно да се получи. На територията на област Велико Търново от общ брой гласоподаватели 228 155 са гласували 120 073 души, което значи 52.63%.